Добро утро, посветил нас в 7 сутринта. Пожарът, който трети ден бушува между няколко села на границата на областите Стара Загора и Хасково, не стихва. Горят хиляди декари смеса на гора, треви и храсти. Какво е положението тази сутрин, ще ни каже сега Десислава Петкова. Здравей! Добро утро. Пожарът тук е под пълен контрол, но повече подробности предлагам да разберем от директорът на областната пожарна, комисар Стоян Колев. Каква е ситуацията, комисар Колев, към момент? Към момента върху целия периметър на пожара е осъществен контрол. Говоря за всички посоки. Все още работим от югоизток и от югозапад, за да сме сигурни, че тия огнища, които вчера се събраха вътре в периметъра, днес няма да се получат изненади от тях. Разположили сме екипи на всички опасни точки, а останалите се наблюдават с обходи на всеки половин един час. Колегите от Хасково, които са на югоизточния край, също работят интензивно, като при тях преди няколко часа ситуацията също беше овладяна. Но важното е да се знае, че днес през целия ден ще подсигурим тази защита, за да нямаме някакво разпространение, тъй като периметър е 20 км обиколката на происшествието и трябва да сме изключително сигурни вятъра, който дойде след обед, че няма да има проблеми след това. Добре, благодаря ви. Около 15 000 декара смесена гора, треви и храсти засегна огънят тук. Каква е причината? Тепърва ще се установява, като не е изключена и версията за умишлен палеж. Това е от нас. Благодаря ти, Десислава Петкова, за пожара, който бушува в няколко села на границата между областите Стара Загора и Хасково. И към данните за разпространението на коронавируса у нас. 155 са новите случаи на коронавирус за последното денонощие при направени 4312 PCR теста, което представлява 3,6%. Това показва данните на един информационен портал. Излекуваните през последните 24 часа са 127, с което общият им брой от началото на пандемията достигна 13057. Починалите през последното денонощие са 7, като общият им брой е вече 736. От света. Израелската армия бомбардирала тази сутрин цели в ивицата Газа, съобщават палестински източници по сигурността, цитирани от Франс Прес. Според очевидци е ударена тренировъчна база на групировката Хамас, предаде Ройтърс. Тези действия са в отговор на ракетен обстрел срещу Израел с нощи, при който бяха ранени двама души. Нападението беше извършено в момент, когато във Вашингтон се подписваха исторически споразумения за нормализиране на отношенията на Израел с Обединените арабски емирства и Бахрейн. Министър-председателят на Япония Шинзо Абе подаде оставка. Днес японският парламент ще гласува кандидатурата на неговия приемник Йошихида Суга, който беше избран в понеделник за лидер на управляващата либерално-демократическа партия. Абе е най-дълго управлявалият премиер на Япония. Той обяви, че се оттегля по здравословни причини. Новият министър-председател ще бъде изправен пред различни предизвикателства, като COVID-19, икономическото съживяване и застаряващото население на Япония. Накрая се връщаме у нас с някои ограничения по пътищата в страната. От 142 до 152 км на магистрала Струма се полага маркировка днес и утре. Карайте с повишено внимание. Отново на магистрала Струма между 22 и 24 км в посока Кулата има ограничение на скоростта от 70 км в час заради компрометирана част на пътя. Още проверена информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега поглед и към прогнозата за времето. И Владимир Ковачев, Владо, разбрахме, че предстои леко захлаждане. Доколко ще достигнат температурите днес? Не, все още не, чак в края на седмицата, към петък, събота, неделя и уикенда, около 10 градуса по-хладно ще бъде. А днеска остава като най-актуална тема отново опасността от пожари, това е с което започнахме емисията. Остава тя голяма в много райони в Югоизточна България. Да чуем подробностите.
Добро утро. Все по-хладно става у нас в сутрешните часове. Тази сутрин не прави изключение. По-късно през деня обаче навсякъде бързо ще се затопли и максималните температури ще се задържат без промяна от 27 до 32 градуса. Ще бъде и предимно слънчево. Ще духа слаб в източните райони до умерен вятър от изток-северо-изток. Акцент в прогнозата за пореден ден продължава да бъде високият риск от възникване на бързо разпространяващи се и трудни за овладяване пожари. Най-голяма опасността в районите в червено, днес главно в югоизточната част от страната. Предимно слънчево ще бъде и по Черноморието с температури до около 26-27 градуса. Ще духа до умерен североизточен вятър. Температурата на морската вода е 25-26 градуса. Вълнението на морето ще бъде слабо, но по крайбрежието на област Бургас е в сила предупреждение за около 3-4 бала. Бъдете внимателни. Предимно слънчево време и в планините. Максималните температури в курортите ще са от 16 градуса на Леко, 21-2 в Боровец и Пампорово, до около 25 градуса в Банско. По най-високите върхове ще достигат 10-11 градуса. Ще духа до умерен вятър от изток-юго-изток. Не само нас, почти навсякъде на Балканите ще остане слънчево и топло за сезона. Предимно слънчево ще бъде в по-голямата част от Европа. Значителни валежи се очакват в Италия, както и на Скандинавския полуостров, където ще бъде и ветровито, и по-хладно от обичайното за средата на септември. И отново у нас. Утре ще преобладава слънчево време, а температурите ще останат без съществена промяна. В петък ще има по-значителни времени увеличения на облачността и на места, главно в Западна и Централна България, ще превали. Вятърът ще се усили, с него ще нахлува по-студен въздух и през почивните дни температурите съществено ще се понижат, но отново ще бъде предимно слънчево, с повече облаци в събота в източната половина от страната. Това е прогнозата за времето. Останете с предаването.